Здравейте, приятели! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов с предния коментар на пазара. Започвам подред, защото имам доста позиции по сметката, до която всеки може да получи достъп с инструкторски пароли. Евро-долар. Оставам на къста с позиция. Идеята е, че имаме корекция и потенциално подновяване на нисходящия тренд. Така че тук разчитам да имаме импулс, корекция и подновяване, нов импулс. Стопаме над 62% на ето това движение, защото това е максималният толеранс, който допускам при корекции. Позицията е заета при 38% корекция, така че това е идеята. Другата позиция, която имам е в... другата позиция, която имам е в паунта новозеландски долар. Подобна е идеята, импулс, това е на дневна графика, импулс, корекция и потенциално подновяване на нисходящия тренд. За момента, като че ли има някаква начална скорост, но все пак трябва да се види да продължи това нисходящо движение. Стопа се остава над 62% корекция на ето това движение. Вероятно тук, ако видя спад под ето това дъно, ще търси ниво за добавка. Другата позиция, която имам, е в щатски долар, канадски долар, нещо подобно, импулс корекция, подновяване наново на движението. Тук съм взел позиция от тук, успял съм да преместя стопа на 0, така че тук вече нищо не рискувам. Най-вероятно тук ще търся ниво за добавка. Тези от вас, които имат пароли, нека следят сметка, дали пък който няма може да заяви. Когато имам някаква добавка, просто ще се появи в сметката. Там информацията е real time. Другата позиция, която имаме в австралийски долар, щатски долар, която е нещо подобно. На всяка общо до момента търгуваме импулс, корекция, подновяване потенциално на импулса. Като тук по-скоро гледам импулса за нагоре, т.е. импулс, корекция и подновяване на тренда. Тук след поскъпването на тези това връхче, евентуално трябва да видим ускоряване нагоре. В момента, в който евентуално го видим, ще премести стопа на 0 и от тук нататък нещо повече няма да рискувам. В момента все още стопа е под ето това дъно. Другата позиция, която имам, е в злато. Знаете, златото, оглеждам един доста голям триъгълник, който според мен има вероятност да бъде за надолу. Така че вече има минималното изискване за последната вълна е от този триъгълник. Така че съм взел позицията. Стопът теоретично трябва да бъде над ето този връх, защото тук се разваля триъгълника, но съм сложил стопа по-ниско, за да не нарушавам изискването за максимум риск от 2% от стойността на сметката. Ако евентуално бъде ударен този стоп, ще търся вероятно ново ниво за евентуално влизане. По-рано днес се затворих една позиция, която беше в паунд йена. Знаете, бях заел, мисля, че някъде от тук бях заел позиция в паунд йена. Бях преместил стопа под ето това дънце. И той оцеля стопа, този спад не го закачи. Обаче според мен възстановяването от тук е корективно и има много голяма вероятност да видим ново заблождане надолу, така че предпочетох да изляза от малко по-високи нива, т.е. един вид да запазя по-голяма част от печалбата. И още две позиции последно имам. Едната е в DAX, преместене стопа на 0, посока нагоре. Идеята е, че ето това движение според мен ще продължи, може би ето тук в тази зона. Като тук абсолютно нищо не рискувам, така че не ме притеснява. Когато успея да преместя стопа на 0, се стремя да изкарам колкото се може повече от една позиция. И последната позиция, която имаме в S&P 500, също е за нагоре. Стопаме над ето това връхче, като идеята тук е, че
тръгва импулсивно, евентуално. Тук имаме една корекция, която вероятно е в вид на триъгълник. Ако е така, може би по-късно днес или утре ще видим ускоряване на движението. От върха вероятно имаме корекция, така че по-скоро тук дори бих бил оптимист за нови върхове при S&P 500, но разбира се всичко е възможно, именно за това нали са и стоповете в край на краищата. И накрая преди да приключа, особено внимание вечера в 21.30, защото ще има решение от Фед за лихвения процент плюс пресконференция след това. Това беше от мен за сега. Ще се видим отново следващата седмица в понеделник. Желая ви успех!